Сигнал за окастрени безконтролно дървета подадоха граждани в социалната мрежа. Сечта е станала в района на автогарата във Враца, а дърветата са изрязани почти до голо. Жителите на улица Екзарх Йосиф недоволстват от начина, по който се извършва така нареченото санитарно кастрене. Действително изчистиха от другата страна и за пожарна безопасност, и за видимост, и за всичко. Но не трябваше толкова душмански с окастри. Едното не е изцяло окастрено, не е както трябва. Другите, които са от към самия блок, са изчистиха както трябва. Даже тук изсъхналото също. Направихме забележка, че дърветата режат колоните, короните и абсолютно всички. Колко е, че това е практиката, няма какво друго да направят. Безобразие е, че на 40 градуса температура и повече, блока е напълно осветен вече, зелените площи малко останаха в града. И в общи линии възмущението е голямо. Жителите настояват местната управа да обърне внимание и за поддръжката на района. Повече от 55 години не е пипано нищо. Асфалт не е полагано. Погледнете. Детската площадка се събират вечер по десетки деца. Детска градина има, детска ясла има. И играят тук. Целият район не се поддържа. Осветление нема. Тук станаха свет престъпление. От общинското предприятие БЕКА се отговориха, че има становище на екоотдела към община Враца. Ние имаме конкретен сигнал от живущите на блока, съгласувано с тях и съгласувано с общината, за намаляне и обема на короната и скъсяване височината на дървета. Това са на всички 7 броя широколистни дървета, които до след около 2 месеца короната им се е възстановила. Дадено ни е писмо и въз основа на това писмо ние сме го изпълнили. Според преценката на дендролозите, дърветата са опасни, защото се намират на детска площадка. По зимно време чинарите при малко повече снег, къде се чупат колоните, тук си спират, паркират колите, съсипват фасадата на сградите на живущи и те за това си дали писма хората. Гражданите настояват да бъдат почистени и клоните на дърветата пред входовете им. Тук за да може самина пся, нито може да се достави нещо. Нито децата може да си играят на тази площадка, нито да се ползва. От местната администрация обаче напомниха, че процедурата изисква да се подаде заявление до общината след общо събрание на жителите на входа.